Залата на Младежкия дом в Скалния град се изпълни с много граждани, дошли за да станат свидетели на официалното встъпване във власт на новоизбраните общински съветници, кмет на община Белоградчик и кмет на кметство в село Рабиша. По време на церемонията Радослав Гайдаров, заместник-председател на Общинската избирателна комисия в Белоградчик, раздаде удостоверенията за избор на новоизбраните общински съветници и кмет. Общо 13 са общинските съветници. Те се разпределят както следва. 7 са от местна коалиция БСП за България, НДСВ, Новото време, ДПС, Български възход, движение Гергьовден. 5 са от коалиция Продължаваме промяната, Демократична България. 1 е съветникът от Съюза на свободните демократи. Новоизбраните местни парламентаристи, кметът на община Белоградчик Боян Минков и кметът на кметството в село Рабиша Диляна Костова положиха клетва и подписаха клетвени декларации. И във всичките си действия да се ръководя от интересите на гражданите от община Белоградчик и да работя за тяхното благоденствие. Нека успехът бъде с вас във всяко едно дело, пожела заместник областният управител на Видин Ания Ротунян. Бъдете мъдри и единни в името на онези важни решения, които ще гарантират добруването на жителите на Белоградчик. Защото най-голямото богатство във всеки един регион и навсякъде по света са хората. Желая здраве, късмет, сили, енергия, за да изпълнявате достойно своята мисия и да отстоявате достойно своите виждания и принципи. Нека успехът бъде с вас във всяко едно ваше дело. Сред гостите на събитието бяха архимандрит Антим, протосингел на Виженска митрополия и отец Рафаил, архиерейски наместник на Белоградчишка духовна околия. С благопожелание за здраве, успех и мъдрост към новоизбраните управници на общината се обърна архимандрит Антим. Православната църква е най-древната институция, която съществува по тези земи, без прекъсване, без да се прекъсва нейната дейност. Затова и заставаме с достоинство пред вас, като се присъединяваме с благопожелание и сърдечен благослов към всички онези, които ще трябва съобразно законодателството на нашата страна да изпълняват своите функции на местна власт. Архимандрит Антим пожела на новите управници да се трудят с отговорност в своето поприще, защото даването на клетва е свещен акт. Призива на Светата Църква е този. С вяра в Бога, с упование, с грижа за местната общност, всеки да се труди всеотдайно и така Бог ще побърза да увенчае усилията и старанията с голям успех. Новият кмет на община Белоградчик Боян Минков произнесе първата си реч след встъпване в длъжност. Искам да кажа добре дошли на всички. Искам да ви благодаря за това, че днес напълнихте тази зала, с което показахте, че ви е грижа за това как ще се развива града през следващите години. Надявам се да сте толкова активни и на заседанията на Общинския съвет, които се провеждат, ще се провеждат от тук натам, за да може да контролирате тези хора, които вие сте избрали. Защото те са ваши слуги, а вие сте техния господар. И това не е клише, а това е истина, която ние трябва да превърнем в практика. И вие трябва да го разберете. Вие трябва да изисквате от тях, а те трябва да нареждат на мен. Искам да честитя на всички общински съветници. Искам да честитя на всички вас за това, че избрахте този общински съвет, който надявам се ще ви служи.
Боян Минков изказа своите благодарности на първо място към семейството си и към своите приятели, които са повярвали, че каузата си заслужава. Вярвам, че само след месец този общински съвет ще покаже, че в единство с кмет ще работи така, както трябва да бъде, категоричен бе Минков. Последва изборът за председател на местния парламент в Белоградчик. Номинирани бяха Ангел Георгиев и Борис Николов. След тайно гласуване бе избран Ангел Георгиев, който получи 7 гласа. Именно новият председател закри и първото заседание на Общинския съвет в Скалния град.